така да регистрирам и един вид не общински предприятие, ами общинска охрана, фирма Общинска охрана, която мисля, че би трябвало да получи тези правомощия. Така че да, мога да се ангажирам с такова обещание, че ще бъдат по-активно глобявани нашите съграждани за нарушаване на чистотата на обществените територии. Благодаря, господин Антонов. Предполагам, че точката вече е изчерпана. И надявам се, няма повече въпроси. Да, няма повече въпроси. В такъв случай преминаваме към гласуване предложението на комисията, респективно предложението на кмета за приемане на план сметката за управление на отпадъците. Моля, гласувайте. Thank you.
Още двама колеги. Жан Джатова. С 15 гласа за, 0 против и 5 въздържал се. Предложението, т.е. доклада се съгласува с Общински съвет Раковски. Следващата точка от дневния ред е точка 7, а именно предложение с входящ номер 634 от 17 декември 2012 година от Иван Антонов относно промяна на предназначението на имот публична общинска собственост. Какво е становището на комисия за управление на общинската собственост, господин Ячев? Хубавото на тези техники, че може да виждаме нещата на картинки от тук нататък, така че ако нещо не е ясно. Благодаря за бързо, господин председател. Комисията разгледа предложението на Петър Мощен Раковски. Предлагам Общински съвет Раковски да променим вида на собственост на става въпрос за училището село Момено село от публична общинска в частна общинска собственост. Като ще помоля кмета да кажа няколко думи и да разбрахме, че за съгласен с това нещо. Колеги, виждате на мултимедията състоянието на училището в момента. Преди около 2 години беше предприета така инициатива за продажба на това училище. Не беше реализирана тогава, не 2010-та мисля, че беше. 2010-та, да. Не беше реализирана тогава продажбата и от тогава сам виждате вече какво е състоянието на училището. Така че, господин Стоянов, заповядайте и вие да кажете вашето становище. Само какво ако може да вземете? Аз съм от представя биомедиал, всички тези проблеми си направят сметка. След още няколко години трябва да търсим начин да почистваме, да го премахнем, то ще стане оплатка за там деца си и бяха вътре, ползват го за любовни срещи и така. Предложението на кмета е да бъде сменен характер от публична в частна общинска собственост, след което евентуално следващото заседание да вземем решение да бъде продадено училището. Вече формата ще определим и цената следствено, ще определим ние. Някакви въпроси имате ли? Смятам, че видео материала, така да се каже, картинките говорят сами за себе си, така че няма какво да коментираме повече. Това е входа на училището, официалния вход, проекта на господин Стоянов. Не, няма нужда. Мисля, всички се усещаме за какво става въпрос. Ело инсталация, вече не също става така. Общо всичко, което е могло да бъде отправено, оставено от надното и разрушено. Така че, ако все пак искаме да имаме някаква сграда, е добре да вземем вече някакви мерки. Въпроси някакви? Няма. След като няма, преминаваме към гласуване. Който е съгласен да бъде сменен характер на собствеността на училището, моля да гласува. На бившото вече училище, то вече не е действа.
като всички колеги са гласували, с 20 гласа за, 0 против и 0 въздържал се, с квалифицирано мнозинство от 2/3 съветници, дори повече, предложението се приема.